И здравейте хора, аз съм Добросъвери. Днеска правим един giveaway на шетринката. Ето ги, значи мога да ви пусна последното. Да. Да, това е последното интро, което съм правил. Значи, правилата. Трябва да се абонирате, за да се запишете. Лайквате клипа. След това, разбира се, трябва да напишете коментар. Някакъв коментар, сигурно не е обиден. Да, и сигурно сега ще ми забие. Леко. Да, не забие. Това